въвеждане в конференцията, така че сега ще си спестя много, много думи. Просто бих искала да благодаря на всички. Мисля, че стана една прекрасна научна среща. Чухме доклади на интересни и провокиращи и на изключително високо научно равнище. Убедена съм, че ще стане един сборник. Вашите есета ще бъдат публикувани в нашия сборник. Съжалявам, че не успяхме да спазим тази традиция, която имахме през последните години, да не бъдем обложени с спомени за писателите, на които посвещаваме нашите конференции. Не се получим, или не да обясним защо. Може би наистина има нещо, което както всички тези години спираме да бъдат събрани спомените за Павел Вежинов. За мен това беше наистина прекрасно преживяване. Радвам се, че направихме тази конференция. Благодаря всички наши колеги и партньори, които участваха. И единството, което бих искала да кажа, до нови срещи. На нас колеги да стоят поне още две конференции до края на годината. Ще се радвам всички, които отново в тази зала бъдем заедно. Добър вечер и добра почивка.